може ли да дойдеш? Ако може да излезе, се казва. Искам да ви представя Александър Язов с неговата E30 328 мотор, много модифицирана. Алекс, няма да издадеш какво си правил по колата. Издай ми колко време ти отне. Една зима. 2 месеца и половина, всекидневен труд по минимум 8 часа. За средствата също няма да те питам. Значи, как се кара в чужбина? В чужбина се кара доста трудно, защото самата конкуренция, специално в Гърция, е много сериозна. Момчетата имат шампионат от много години преди ние да започнем. Колите са им много развити, пилотите карат също много добре. Въобще като конкуренция за момента единствено смятам, че Тодор Дунев може да се сравнява с тях. Като си има предвид, че са толкова подготвени и като го знаем Лафа, кога ще стигнем американците, кога ще ги стигнем гърците? Гърците само може да ги стигнем по един начин. Да почнем да организираме все повече мероприятия и да караме колкото тях. Повече да караме! Това е единствения начин. Алекс, ти си бил абсолютно всичко в този спорт. Бил си победител в състезание, бил си организатор. И лададжия. Карал си и лада, ми подсказват. Израстване е това с БМВ-то. Как трябва да се развиват нещата, освен каране? Нисан! Като цяло един пилот, ако иска наистина да се развива, трябва да има концепция в близкото бъдеще как трябва да подготви автомобила си. И като всяко друго нещо, малко или много, трябва да усеща при самото каране как трябва да променя един автомобил. Не винаги е казано, че ще стане успешно, но единствено с тренировки, упорит труд може да постигнеш примерно по-добри успехи. Първо идва таланта и след като таланта приключи, вече оттам нататък започва силното каране, тренировки и най-вече упорит труд във всички неща, свързани с автомобила. Алекс, ти караш ли по улиците? На времето, да, вече прекратих тази дейност. Не става. Наистина за сериозното каране трябва спокойствие, трябва чиста писта, обезопасена, където можеш да се отпуснеш и наистина да използваш максимума на автомобила и твоите способности. Ти си карал и навън, карал си и в България. Ние сме се опитали да обезопасиме максимално. Мисля, че сме се справили. Успех ти пожелавам. Как ще караш? За публиката, за престиж, за овации? За пари? Като цяло мисля да карам пасивно. Няма никой. Мисля да карам малко по-пасивно, защото тази година нямах възможност да покарам с другите момчета в тандеми. И като цяло нямам представа как се движат те на трасето. Вече в самото състезание ще се покажа. Моят извод е, че ти ще трупаш опит. Успех и спонсори ти пожелавам. И шанс! Алекс, ти Следващия, който